Имаме много проекти заедно. Аз искам той да ги казва, защото той е кмета. Мисля, че до края на тази година ще има много повече оптимизъм, отколкото в началото на годината. Миналата седмица Министерството на социалната политика със съдействието на господин Христов имаме одобрен проект за цялостно преоборудване на домашен социален патронаж. Ние в момента обслужваме над 350 човека и се надяваме да достигнем бройка 500, защото тази социална услуга е изключително интересна за хората в третата възраст в нашия град. Искаме да обхванем максимален брой. Отделно, пак през Социално министерство, до края на тази седмица очакваме да дойде официално и одобрен проект на община Черпан по красива България, който няколко години последователно се кандидатства. Сега ще стане факт за цялостно саниране на медицински център Доктор Тошев, поликлиника, така както е известна в нашия град. Още по два други проекта работим много сериозно. За тях решихме, че ще ви информираме тогава, когато вече са на 100%, само ще ви отворя така леко завесата. Работим много сериозно по проект на Министерството на образованието за изграждане на детска градина в село Свобода, тъй като там е селото, което в момента има такава необходимост и ние ще се възползваме с оглед и програмата, която е в момента за обхвата на 4, 5 и 6 годишните като задължително обучение преди първи клас. Така че работим изключително сериозно и трябва да ви кажа, че на този етап, като включим проекта за рекултивация на сметището, който вече е във фаза избор на фирма изпълнител, само за няколко месеца ние сме почти 100% от това, което сме имали като възможност да кандидатстваме и да спечелим като проекти, а само след седмица ще издадем акт 15 на един успешно реализиран от моя екип проект за пречиствателна станция на община Черпан, така че това е също една от добрите новини. Ето ви добрите новини, кмете. Да. На хартия от това, което се вижда за Черпан, това трябва да е един от най-богатите градове, които има в Южна България, заради кръстопъта, на който се намира, заради близостта с пристанището в Бургас, заради близостта с турската граница. И виждам у него заряд, който ми се ще да виждам на повече места в България, у млади кметове, които поемат. Като част от разговорите, които водахме, бяха за това кога и как европейската помощ ще дойде в България, включително в Черпан, на какво може да разчита. За мен е изключително важно още през септември-октомври месец Европейския парламент да одобри Европейския спасителен план, така че и общини като Черпан да могат да разчитат на него.